след първи учебен ден, господин Илиев, училище Константин Преславски. Как ще посрещне учебната година? Как ще стартирате? Учебната година в нашето училище стартира днес в 10 часа. Посрещаме 850 ученици, от които 72 първокласници, 81 осмокласници, които за първи път ще прекрачат прага на нашето училище. През настоящата година за първи път реализирахме приеми в една нова специалност, рекламна графика, където учениците ще могат да развият своите умения по дигитални науки и изобразително изкуство. Гледаме, имате новости в двора. Да, тази година, третата подред, в която правим реконструкция в двора, обменена е частично настилката пред парадния вход на двора. Изградена е зона за достъп, така че отварям училището към гражданите. Имам много пейки, беседки, шатри, където децата да могат да упражняват различни активности, но същевременно и отваряме училището към останалата част на обществеността на комплекса ВЕК. Страхотно! Едно пожелание към всички за учебната година въобще. Пожелавам на всички ученици, учители, колеги, директори една успешна, ползотворна, здрава и наистина пълноценна нова учебна 2022-2023 година. Благодаря. Благодаря аз.